штука. А разбери ве. Отвори. Браво, евола, евола. Заеби ме тука на пътя, да, евола. Тук ще бъде шалото, бе, капарар. Няма, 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 бе, отвори, бе. Стави с патрибно повече. Какво ме гледате, бе? Това е на баба Гинка с нахай, бе. От Априло? Абе, не е от Априло, бе, от Горна Малина, бе. А, от Горна Малина. Абе, не е от Априло, бе, кака ще е от Априло, белопопция, бе. Вере, ялава! Имате ли телефон тук? Телефон няма. Опитайте някой от тях, ако имахте. Вижте. Приятелят ми току-що ме заряза. Телефона ми падна в чешмата отвън. Нямам документи. Нямам пари. Дори не знам къде се намирам. Не мога нищо да ти помогна. Какво да направя аз? Митко, ела си вземи кожичките. Мове, вземи си. Не. И да черпа нещо друго? Не, благодаря. Що млещеш? Офертата си става? Фрапе. Добре, да включа с карата сам. Едно или две? Едно или две какво? Кюфте. Не, не, оставете. Едно кафе. Таприло, бе. Не, не е от Таприло, знам, че от Горна Малина. Не, бе. Тая на баба стана от белопопци внучка, бе. Добре, от тук минава ли автобус? Минава и там отсреща на спирката. Колко часа? То се събират хората. Това е на баба Гинка с нахай, бе. Това ли така? Това? Това е на баба Гинка с нахай. Абе, бе, бе. Това е на станка от белопопци, бе. Колко часа минава? Кой? Автобуса. Автобус в неделя няма. Бей ли се? Свърши се. Тогава водка. Водка. Каква водка искаш? Маркова ли искаш? Каква друга имаш? Другата е хубава. Докарат ми я. Дом стол е хубава. Ева, няма да се пи. Митко черпи. О, да, Митко обеща, той ще плати. Митко черпи, да. Момчета, може да седнем при вас. Седай.
Na zdrave. Някой от вас има ли с кола? Сите сме с коли, ама тук и по това село да намериш един трезен. Значи от тая чешма в центъра, който е пил вода, става пияница. Добре, не може да няма един трезен тук. Е, няма. Е, няма. Ана сега, бе. Ана сега. Така, момчета, кой е пил, пил, кой е ял, сега кой ще плаща? Митко, имаш сметка. И имам сметка, ама са немам. Не ме интересува, плащай. Немам сега, утре като издуа, ще ти донеса... Какво ще издуваш ти крави, немаш... Имам крава, бе. Майко, немаш и крави, немаш и пари, немаш и какво да правиш. Немам. Виж. Какво има на плаща? 4,20. Е, какво е това, че ти дадеш? Еми, взимал си кафтек, кебапка, водка, малка и едни. Сметката. Е, тия смачкани пари, къде ги взема сега? Е, нема други. Чао. Бабо, Вери. Сипи още едно. Ела да ти сипа. И какво? На версия. Да. Крият. На версия. Не плащат. Е, такива са всички. Да, такива са. Това мол. Ти? Какво шоу изпусна? Моето шоу, най-доброто шоу. Имам 3 стила в него. Знаеш колко пари изпуснаха си? Еми, не се ядосвай. И тук можеш да си направиш шоу, хората излизат. Ще изкараш много пари. Подносът мириша абсурд. Има решение на въпроса. Има рекичка тук наблизо, бистра вода. Ще ти дам ключа от банята, от нас спаниш. И там и багажа да си остава. Да, ще го оставиш. Чакай малко. Момчета, имам предложение за вас. Аз ще ви направя шоу, безплатно, а вие ще ме закарате до вкъщи. Добре, ще се карам. Имаме ли сделка? Имаме. Айде, на здраве. Айде. В 8 часа е шоуто. Бабо Вера, да кажеш. Ало, Митко. До вечер ще има шоу. Ами към 8 часа. Желателно да дойдете, ако искате. Заповядайте. Момичето ще пее, ще танцува, ще е много весело. Заповядайте. Може, може. Заповядайте всички. Айде, чао. Бабо Вере! Бабо Вере! Да, ето ме. Кога ще почва шоуто? Ей, съд маничко, ще дойдат. Сигурна си? Да. Знаеш колко ми е важно? Не знам, че ти е важно. Ще дойдат. Къде мога да отида да се поправя? Така, натам ще се поправя. Добре, мерси. Айде. А, Вере, Верче, що няма никой тук, бе? Идват. Кога? Щеш ли има музика, танци? Ще има всичко, ще има. А, имаш ли от това гръцкото? Да. А, какво беше? Узаки? А, узо. Ситвай. Ела да си го вземеш. Айде, бе! Айде, слагай водката! Сипай, сипай, къде по? Сипай, бе! Дай чаш, бе! Да,
Това ли беше шоуто? Айде, Кино, ставай. Ставай да ме прибираш, айде. Какво правиш, бе? Пак се занимаваш с бутиш. Разкарай се. Какво е то? Това е Киро. И е сто пъти по-мощ от теб, мога да си кажа. Айде, Киро. Ай, се разбавих! Откъде сте намерени? Коя е твоята? Бена. Бена. Предпочвам марка кола с такова име. Това е най-хубавото животно на света. Карме, вече не мога повече, често се казвам. Не мога повече. Не просто не мога повече. Добре, ара спи тук! Ара спи, бе! Отвори! Карам. Към София. Това София, ма. И аз слизи. И аз съм се тренал към дома. Слизи, слизи! Иди! Знаеш какво? Слизи, слизи. Да си едно. Айде! Чакай, бе! Ще чекам я. Айде! По пътя! Чакай! И ти всички по пътя! Айде, и вие заминавайте, и ти! Всичките сте еднакви!